Така, днеска най-накрая малко се почоплих с стримването на игри в локалната мрежа. Имах тук проблеми с връзването на джойстика към бокса, но това беше китайски бък и се оправя лесно. Иначе Xbox се връзваше веднага, но той не искаше. Така както и да е. Сега има ново приложение. Не е Moonlight. Един от пичовете се отделил и направил нов сервер и нов клиент. И якото е, че поддържа виртуален дисплей, което елиминира нуждата на такива адаптори, които лъжат, че имаш HDMI адаптори, които лъжат, че имаш монитор. Но не успях да го нагласа. По принцип идеята е, че би трябвало като пусна клиента да се гаси в другата стая монитора на компютъра. И това е голямата разлика. Обаче не работи както трябва нещо. От Microsoft са го щупили с някакъв апдейт на Windows, се оказва. Ето го как е. Това ми е компа оттатъка. Нагласил съм го на 4K на 60 кадъра, повече не поддържат бокса. И съм разрешил HDR режима. Примерно ще пуснем Steam директно. Между другото телевизора се влиза в Game Mode. Ето го. Само че, една секундичка, тък на пауза, че така. Бях приключил без да искам модели Steam в режим десктоп, а трябва да е в Big Box ли, как се казваше там. Че нали ще тръгне сега. Така трябва да тръгва веднага. Така. И сега отваряме библиотеката. Чакайте с една ръка е малко трудничко. Ето и рити. Примерно Hellblade двойката. Работи без проблеми. Но на някои игри виждам съобщение, че ми е бавна връзката между сервера и клиента, всичко по кабел и гигабитова мрежа. Не знам защо така. Между другото, очудващо няма забавяния при въвеждане. Някакви лагвания и... В смисъл лагвания има. Не е окей на работата. Но... Input лага минимален, не се усеща дори. С една ръка е трудно. Така. Няма правим нещо друго. Тук няма проблем, играта си върви. Пробвах ходи и God of War. Там получавам такива съобщения. Ето го съобщението горе. По принцип самото приложение има тук едно меню за статистика. Ето го и God of War.
В това състояние не бих играл. Има си някои лимитации. И тези лагови, които ги има в момента, не е окей още работата. Но ще експериментирам, защото те приложения са в разработка, а има и друг вариант. И така. Това е за сега. Последно да пусна Индиана Джонс, защото забелязах нещо странно там. Тук има проблем. Не знам защо не го пуска на другия екран.